Много специално само за Анна Недялкова от Ракитово. Имаш пари. Много хора искат Анна да сринат, зад гърба ми лошо все говорят. Усмихват се, ръка ми дават, а вътре в себе си ме мразят. Аз си мълча и гледам кой какъв е, кой е истински и кой се прави. Щом видя лош човек до мене, тръгвам си. Днес с тебе заради парите, утре няма да те потърсят. Коли, пари, скъп живот събират много фалшив народ. Приятел ти е всеки, щом имаш пари. Всички викат: сестра си ми ти. Но останеш ли без нищо един ден, изчезват бързо, няма ги до теб. Какъв е? Много хора носят маски и говорят хубаво, а после лъжат, искат да ме видят слаба. Но Анна се вдига пак и пак. Парите идват и си тръгват, но истинският човек остава. А фалшивите приятели бягат първи при проблема. Приятел ти е всеки, щом имаш пари. Всички викат: брат ми си ти. Но малко хора остават до края и точно тях човек не забравя. Днес вървя сама носче, защото знам кой е истински човек. Всички искам да знаете това. Анна няма как да измамите. Живота ме научи да познавам и никога не се предавам.